А сега Краси Боев ще ви покаже нещо, за което със сигурност не сте чували. Той и операторът Росен Илиев тръгнаха по следите на така наречения секретен обект А. Всичко това се случва в разгара на студената война и, както можете да се досетите, става дума за военен проект. Нашата държава дава за него пари, които днес биха се равнявали на милиарди. Точно когато всичко е почти готово, военните зарязват проекта и той потъва в забвение. Но до днес не пропускайте тази история. Сега ще ви покажем нещо, което малцина хора в България са виждали. Заповядайте в секретен обект А. Секретен обект, колко да е секретен, когато в цялата работа участва Краси Боев и събуди се. Шегувам се. Едва му спях да долазя до тука. Не се отдавих и затова мога да ви представя. Веселин, Жени и Павел, уважаеми зрители, които са ме довели на едно място, уникално място. Аз много уникални места съм виждал, но това наистина е едно от най-уникалните, на които съм бил. Само на 15 минути от плажа. Само на 15 минути от меката на веселието Слънчев брег. Да. А се намираме в... Какво е това? Жени, къде се намираме? Това е един тунел, част от секретен обект, който е поръчен лично от Сталин преди много-много години. Да, не е осъществен, очевидно. Не е осъществен, но е много запазен за тези години, които са преминали. Какво ни предстои сега? Колко можем още да влезнем навътре? Ще влезем 600 метра навътре. Да. Няма да може да излезнем от другата част. А за жалост не, защото просто не е докопано. Добре, дай да вървим до където е изкопано тогава. Дай, дай, дай. Само внимавайте тук, защото така леко... Секретен обект А е проект за ЖП свързаност между нашите черноморски градове Варна и Бургас. Самия проект се развива в началото на 50-те години. Началото се дава от тогава Съветския съюз, лично от Сталин, който в желанието си да осигури бърза връзка към проливите, нарежда да се създаде една ЖП магистрала от далечния Одески окръг, която да подсигури бързо придвижване на съветските войски в случай на конфликт между Република България и Турция по това време. Колко от този проект е завършен? Много голяма част от него е била завършена. Останало е да се наредят железопътните линии и също така да се прокопае целият този тунел, който никога не се свързва. Да. Да. Започнат е от южната и от северната част. И от южната част е прокопан около 600 метра, а северната част има прокопани около 2 км. Как ти и Жени и Веско се озовахте тук? Ние организираме преходи и по време на един от наш преход местен човек в селото на Северния ход ни спомена за него. Направихме един преход заедно, за да го намерим и за щастие открихме Северния ход на тунела. Колко трябва да бъде дълъг този тунел? Около 5 км. Аз съм още по-очуден, че ние сме реално на около 10 минути с кола от Слънчев бряг. Точно така, южния вход е лесно достъпен и е близко до Слънчев бряг. А
ако беше реализиран, например, Слънчев бряг сега щеше да има ЖП гара, нямаше да се създават отделни проекти за свързване с ЖП мрежата ни, а също така град Обзор също е щял да има ЖП гара, а и курортен комплекс Шкорпиловци. Тоест, ние в Слънчев бряг щяхме да с влака да може да спреме на гарата и да се влееме в... В потока туристи. Поток туристи. Да, точно така. Гарата е щяла да се намира точно над село Кошарица, което се намира може би на около 2 км от Слънчев бряг. В продължение на повече от 10 години, аз всяко лято, отивайки на почивка със семейството си, задължително отделях по един следобяд, посещавах обекти от трасето, снимах ги, като в резултат на това към момента съм обходил, може би, на 90% цялата варианта. Ти си човека, който е най-добре запознат с този обект, нали? Може на този да се етап. Каже, да. Подходих много сериозно, макар и любителски, и след много-много усилия успях да намеря и архивни материали за него. Щял е да бъде с дължина 100 км, с сравнително добри параметри, подвижния състав, влаковете, щели да се движат с скорост 80-100 км, което е сравнително добра скорост за времето си. А защо не се е случило? Според това, което аз намерих като информация, след смъртта на Сталин и разведряване на международната обстановка, се оказва, че такива проекти са напълно излишни. По това време се създават и балистичните ракети, т.е. бързото придвижване на войски вече не е от такава важност, както е било до този момент. Можеш да се стреляш с противника от собствена територия. Точно така. И се оказва излишен този проект. Аз изказвам съмнение по това отношение, защото ако беше се осъществил, в момента щяхме да имаме много удобна връзка между Варна и Бургас. Какво беше усещането, когато влезе за първи път тук? Усещането е много мистично. Почувствах се също така като изследовател, защото не знаех какво да очаквам. И в тунела могат да се разкрият наистина уникални неща, като стари комунистически лозинги по стените на тунела, слава на нашата партия. Другари, обещали сме да завършим проекта пред другаря Червенков. Да, и да. Неща, които повдигат отборния дух. А, днеска ни звучат смешно. Най-вероятно е така, но изглежда за тогава са били неизменима част от екипа. А интересно е също, че повече от вече 60 години, откакто е преустановен строежа, може да се види, че природата си проправя път отново тук. Тук, да. Как го разбра ти? Ами могат да се видят много домакини, би ги нарекал вече, като прилепи, различни видове жаби, пещерни образования, които са сталактити, сталакмити също могат да се наблюдават. Вече, погледни го това нещо. Само това колко е уникално. Това е вероятно ниша, а ако тръгнеш в тунела да се скриеш, ако минава влака. Да, точно така. И аз така мисля. Или някакво помещение сервизно. Защото е доста голямо за ниша, между другото. Определено, да. Колко пари е похарчила България, Владо, за този проект? Общата стойност на проекта е трябвало да бъде за онова време 329 милиона 373 хиляди 204 лева, като от тях за годините, в които е строена ЖП линията, това са между 1951 и 1953 година средата, са изразходвани 131 милиона 173 хиляди 632 лева, а в последствие за консервация са на всички обекти там са изразходвани още 15 милиона лева. Това са огромни суми. Огромни суми, които най-вероятно, ако сега бъдат така пренесени в наше време, ще тяха да са милиарди. Да. Уникална конструкция от бетон. Определено и мисля, че ще остане дълги години тук. Абсолютно. Строено е доста здраво. Бих призовал Министерството на туризма да го направи един чудесен обект.
За туристи ли имаш предвид? Да. Посещават туристи? Определено. Но хубаво е също да се знае, че със внимание трябва да се подходи, защото все пак е конструкция, която не е поддържана много дълго време. Хубаво е да знаем, че не може да посещаваме през всички периоди през годината тези места, точно заради домакините ни. Да. Така като през зимата те изпадат в летаргия, да кажем зимен сън, и имат нужда от цялата си енергия, за да могат да презимуват зимата. Ето тук вече да забележим, че колонията се увеличава. Не се притеснявай, вървиш си нормално, не се плашиш и не правиш резки движения. Да. Ето това вече тук, Павка, е абсолютно внушително. Това е вече края на тунела. Това е всъщност... Това е скалата, която са копали, така ли? Точно така, до тук са стигнали от тази част. Да. И всъщност тук разбирам за какво става дума и колко внушително е тази конструкция, за да прокопаеш тази скала и да направиш такъв тунел, такава тръба. Определено, според мен е много, много сложен проект. Аз даже дори не мога да си представя тази внушителна скала, как са я разбивали, как са я прокопавали, защото едно е да видиш една конструкция готова да. Бетонна, друго е да усетиш точно като видиш края и да. Някак си може би нямаше да е също, ако бяха съединени даже. Да, така да, е някак си да. По-мистично. Абсолютно. И за мен лично е респектиращо. А само, че това не е място за момичета. Защо? Жени. Тук ми се струва прилепи, дупки, вода, кал. Абе и тебе те хвана страх. Мястото е подходящо за авантюристични хора, без значение дали мъж или жена. Смятам, че всеки, който има интерес да посещава подобни места и изоставени, добре дошъл да се включи с нас. А вие защо сте двамата? Ние живяхме известно време в Англия. И там наистина усетихме липсата и носталгията към нашата природа. И оттам се вдъхновихме да се върнем и да се занимаваме с точно такъв тип дейности, да вдъхновяваме хората, да изпитат различни видове емоции. В такова студено ли екстремно място се влюбихте един в друг? Да. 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 Намерихме се на ледената парзалка, двамата карахме кънки и така, там се запознахме. На нас мечтата ни е да дадем на хората нова емоция сред природата, т.е. да не е просто да отидат на разходка, на пикник, да отидат до колата, с колата да слязат някъде да видят природна гледка. Ние искаме да им подарим едно преживяване. Така като гледаме в една точка, надявам се да продължаваме заедно да го правим това, да подаряваме емоция на хората сред природата.